Здравейте, хора! Днес сте в моята нова 26 чест база. Днес ще разгледаме Dois Gambit и какво още чакаме. Нека да започваме. E4, E5, кон F3, кон C6, офицер на C4, офицер на C5. Тук може черните да играят кон на F6, но да предположим, че черните играят офицер на C5, за да може да навлезем в Dois Gambit. Тук не продължаваме с кон на C3, тъй като няма така да разиграем Dois Gambit, затова играем малко рокадо. Тук черните, нека да кажем, че се развиват напълно нормално, кон на F6 и тук вече, за да навлезем официално в Dois Gambit, играем D4. Тук черните могат да вземат с коня, могат да вземат с офицера, могат да вземат и с пешката. Ние ще разгледаме абсолютно изцяло и трите вариации какво може да се случи. Затова нека да започнем с първата. Офицер по D4. Кон по D4. Кон по D4. Офицер на G5. Черните не могат вече да вземат пешката на E4, тъй като е под свръзка коня и ще вземем дамата на D8 по такъв начин. H6. Офицер на H4. И тук G5. Тук белите имат много силен ход с последваща печалба на фигура, така че ако искате поставете видеото на пауза и помислете кой е този ход. Ако не ви трябва време, показвам, хода е F4. В повечето случаи, както се случва, ако взема офицера, взимате на E5. Коня на F6 и коня на D4 са заплашени. Да кажем, че черните играят D5. Това е най-доброто продължение за тях. Е по D5 и отново двата коня остават под удар и вие печелите фигура. Ето тук даже Фриц 13 показва цяла единичка за белите. Разбира се, единичка, ако играят черните най-доброто. Може да стане и по-висока, ако играят по-слаб ход черните. Нека да се върнем към позицията с трите възможности за черни. Така. И вече разгледахме офицер по D4. Време е за хода кон по D4. Сега вече пешката на E5 не се пази, затова я взимаме. Малко рокадо. Офицер на E3. Заплашваме коня на D4 с два удара. D5. Взимаме E по D5. И тук B5. Тук вече е най-добре офицер по D4 да се играе. За белите не да се вземе пешката. Тук офицер по D4 играят черните. Ние взимаме пешката на B5. Извинявам се, това всъщност се е по-лошия ход. Затова тук белите играят дамата по D4. Може и да ни вземе офицера, но тук вече би трябвало оценката за белите. Ето, тя е напълно по-добра. Цяла двойка. Така че тук вече белите лесно печелят, затова няма да разглеждаме още ходове от този вариант. Продължаваме с хода E по D4. Тук белите играят D5. Ако играят черните D5, ние взимаме коня, той взима, ние взимаме пешката, топа на G8 и офицера на G5. Тук ако играят офицера на E7, както е нормално да се играе, играем топа на E1. Тук белите са в по-добра позиция, дори да няма единичка, това си е цяла 0,60 позиция в полза на белите. Така че ако ви е харесало това видео може да харесате, да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте и довиждане!